Шеста глава. Лондон, 1851 година. Пролетта. Най-после Уин си беше дошла. Клиперът от Кале беше спрял в пристанището, трюмът, препълнен с луксозни стоки и чували с писма и пратки, които трябваше да бъдат доставени до кралските пощи. Беше средно голям кораб с 7 просторни самостоятелни кабини за пасажерите, всяка от които облицована с готически извити панели, боядисани с лъскава от сянка на флорентинско бяло. Уин стоеше на палубата и гледаше екипажа, който се занимаваше с връзването на такелажа. Едва тогава пътниците щяха да бъдат пуснати да слязат. Изведнъж възбудата я обхвана толкова силно, че тя установи, че не може да диша. Връщаше се в Лондон като различна жена. Питаше се как ли семейството и щеше да реагира на промяната в нея. Те, разбира се, също се бяха променили. Амелия и Кам бяха женени от 2 години, а Попи и Биатрикс излизаха вече в обществото. А Мери Пен? Умът ти се плашеше от мисълта за него, но беше прекалено трудно да мисли за нещо друго, освен за лични неща. Тя се огледа наоколо, към гората от корабни мачти, безкрайните вълноломи и диги, громадните складове за тютюн, вълна, вино и други стоки за търговия. Навсякъде цареше оживление, моряци, пътници, доставчици, докери, екипажи и добитък. Изобилие от миризми изпълваше въздуха, кози и коне, подправки, океанска сол, катран, суха плесен. А над всичко витаеше острата нотка на комински пушек и въглищна пара, потъмняваща с напредването на нощта, която падаше над града. Уин купнееше да бъде в Хемпшир, където пролетните ливади са зелени и изпъстрени с нишки и диви цветя, а храстите са отрупани в цвят. Според Амелия възстановяването на наследствения имот Рамзи още не бе завършено, но имението беше обитаемо. Сякаш работата се беше движила с чудодейна бързина под ръководството на Мери Пен. Подвижният мост беше спуснат от кораба и обезопасен. Когато Уин погледна първите няколко пасажери, слизащи на пристанището, видя високата, почти дългореста фигура на брат си да води колоната. Франция се беше отразила благотворно и на двама им. Уин беше напълняла с няколко килограма, а Лео се бе отървал от подпухналостта си. Беше прекарвал повечето от времето навън в разходки, рисуване, плуване, от което тъмно кестенявата му коса бе изсветляла с няколко тона, а кожата му изглеждаше пропита от слънцето. Пронизително бледо сините му очи грееха блестящи върху загорялото лице. Уин знаеше, че брат и никога вече няма да бъде галантното уязвимо момче, което беше преди смъртта на Лора Дилард. Но нямаше да и самоубийствената развалина, което без съмнение беше огромно облегчение за останалите от семейството. За относително кратко време Лео се върна обратно на подвижния мост. Приближи се до Уин с суха усмивка, хващайки върха на шапката си по-здраво върху главата. «Чака ли ни някой?» Попита Уин нетърпеливо. «Не». Тревога набръзди челото й. «Значи не са получили писмото ми». Тя и Лео бяха изпратили съобщение, че ще пристигнат няколко дни по-рано от очакваното заради промени в разписанието на клипера. «Писмото ти сигурно лежи на дъното на някой от чувалите в кралската поща», каза Лео. «Не се притеснявай, Уин. Ще наемем файтон до Рътлич. Не е далече. Но за семейството ще бъде шок да ни види, щом не са ни очаквали. Нали знаеш, че семейството ни обича да бъде шокирано», каза той. «Или поне е свикнало. Ще бъдат изненадани от това, че доктор Харол идва с нас. Сигурен съм, че няма да имат нищо против присъствието му», успокои я Лео. Ъгълчето на устата му се изви весело. «Е, поне повечето от тях. Звезда, звезда, звезда». Вечерта се беше спуснала, когато стигнаха до хотел Рътлич. Лео се погрижи за стаите и пренасянето на багажите им, докато Уин и доктор Харол чакаха на ъгъла на просторното фоайе. «Мисля, че е добре да се срещнеш с семейството си насаме», каза Харол. «Аз и слугата ми ще отидем в нашите стаи и ще се заемем с разопаковането на багажите ни». «Добре сте дошъл при нас», каза Уин, макар да изпита тайно облегчение, когато той поклати глава. «Не искам да се натрапвам. Трябва да сте сами. Но ще се видим сутринта, нали?» попита тя. «Да». Той стоеше и я гледаше, а по устните му играеше лека усмивка. Доктор Джулиан Харол беше елегантен мъж, изключително сдържан и невероятно очарователен. Беше тъмнокос и с сиви очи, с рязко очертана квадратна брадичка, които караха почти всички негови пациентки да се влюбват в него.
Една от жените в клиниката бе отбелязала сухо, че личният магнетизъм на доктор Харол въздейства не само на мъжете, жените и децата, но не оставя безучастни и шкафовете, столовете и златните рибки в аквариума. Алео бе казал. Харол изобщо не изглежда като лекар. Прилича на женска фантазия за лекар. Подозирам, че половината от практиката му се състои от влюбени пациентки, които продължават да боледуват единствено за да бъдат лекувани от него. Уверявам те, бе казала Уин на брат си, нито съм влюбена, нито имам и най-малкото желание да продължавам да боледувам. Но все пак трябваше да признае, че е трудно да не почувства нещо към мъж, който беше привлекателен, учтив и освен това я бе излекувал от предишното и състояние на немощ и болнавост. И си мислеше, че Джулиан може би също има към нея някакви чувства. През изминалата година специално, когато здравето й напълно се бе възстановило, той бе започнал да се отнася към нея като към нещо повече от пациент. Двамата бяха излизали на дълги разходки из невероятно романтичните околности на Прованс, а той бе флиртувал с нея и я бе карал да се смее. Вниманието му бе облегчило наранената й душа, след като Мери Пенкораво сърдечно я бе игнорирал. Накрая Уин бе приела, че чувствата, които имаше към Мери Пен, не са взаимни. Дори плака на рамото на Лео. Брат ѝ отбеляза, че все още не е видяла света и не знае нищо за мъжете. Не мислиш ли, че е възможно привързаността ти към Мери Пен да е просто резултат от близост? Внимателно я беше попитал той. Нека погледнем честно на ситуацията, Уин. Ти не си имала никого, с когото да го сравняваш. Ти си прекрасна, чувствителна, образована жена, а той е. Мери Пен. За забавление обича да цепи дърва. И както вече ми се е случвало неделикатно да отбележа, някои двойки си пасват отлично в леглото, но не и другаде. Уин бе шокирана до сълзи от грубостта му. Лео Хатауей, да не би да искаш да кажеш. Лорд Рамзи вече, ако обичаш, пошегува се той. Лорд Рамзи, да не би да искаш да кажеш, че чувствата ми към Мери Пен са от плътски характер? Определено не са интелектуални, каза Лео и се ухили, когато тя го плесна по рамото. След много мисли, обаче, Уин трябваше да признае, че брат ѝ има право. Разбира се, Мери Пен беше далеч по-интелигентен и образован, отколкото признаваше брат ѝ. Доколкото си спомняше, Мери Пен бе предизвиквал Лео в много философски дискусии и бе научил много повече думи на старогръцки и латински от който и да е от семейството, с изключение на баща ѝ. Но бе научил само онези неща, с които да се приспособи към Хатауей, а не защото имаше реален интерес да се образова. Той беше природен човек. Изпитваше необходимост да чувства земята и небето. И никога нямаше да бъде напълно опитомен. Двамата с Уин бяха толкова различни, колкото рибата и птицата. Джулиан взе ръката и в своята дълга, елегантна длан. Пръстите му бяха гладки и добре поддържани, с изострени върхове. Уинифред, каза той нежно, сега, когато сме далеч от клиниката, животът няма да е чак толкова подреден и регулиран. Ти трябва да се грижиш за здравето си. Лягай си вечер да си почиваш, независимо колко ти се иска да останеш да говориш и да се забавляваш с другите. Да, докторе, усмихна му се Уин. Усети, че я залива вълна на обич към него, спомняйки си първия път, когато успя да изкачи стълбата за упражнения в клиниката. Джулиан бе зад всяка нейна стъпка, шепнеше и окуражаващо в ухото, гърдите му бяха опрени в гърба й. Малко по-високо, Уинифред. Няма да те оставя да паднеш. Не беше извършил нищо вместо нея. Само внимаваше тя да не падне. Звезда, звезда, звезда. Малко съм нервна, призна Уин, когато Лео я се проводи до апартамента на Хатауей на втория етаж на хотела. Защо? Не знам. Може би защото всички сме се променили. Най-същественото не се е променило. Лео стисна здраво лакътя й. Ти си все същото възхитително момиче, което беше. Аз, същият негодник с вкус към алкохола и светлите дрехи. Лео. Тя хвърли бърз намръщен поглед към него. Не възнамеряваш да се върнеш към старите си навици, нали? Ще избягвам изкушенията, отвърна той, освен ако не се изпречат право на пътя ми. Той я спря на средата на площадката. Искаш ли да спреш и да си починеш малко? Съвсем не. Тя продължи ентусиазирано да се изкачва нагоре. Обичам да изкачвам стъпала. Обичам да правя всичко, което не можех преди. И от сега ще живея под мотото. Животът трябва да се живее с пълна сила. Лео се ухили. Трябва да знаеш,
че това съм го казвал много пъти преди и ето докъде ме доведе. Уин се огледа наоколо с удоволствие. След като бе прекарала толкова дълго в аскетичното обкръжение на клиниката на Харол, сега изпитваше истинска наслада от заобикалящия я лукс. Елегантен, модерен и изключително уютен, хотел Ратлидж бе собственост на мистериозния Хари Ратлидж, за когото се носеха толкова много слухове, но никой не можеше да каже със сигурност дали е британец или американец. Единственото, което се знаеше, беше, че е живял известно време в Америка и е дошъл в Англия да създаде хотел, който да съчетава европейския разкош и американските нововъведения. Хотел Ратлидж беше първият хотел, проектиран така, че всяка отделна спалня да е снабдена с собствена баня. Разполагаше също с такива удобства като асансьор за доставка на храна, вградени шкафове в спалните, частни салони за срещи с стъклени тавани и градини, оформени като открити помещения. Имаше също салон за хранене, за който се твърдеше, че е най-красивият в Англия, с толкова много полилей, че таванската конструкция бе допълнително подсилена. Уин и Лео стигнаха до вратата на апартамента на Хатауе и Лео почука леко. Отвътре се чу движение. Вратата се отвори и разкри млада русокоса прислужница. Тя ги огледа. Мога ли да ви помогна, сър? Обърна се момичето към Лео. Дошли сме да се срещнем с госпожа и господин Роан. Моля за извинение, сър, но те току-що се осамотиха за вечерта. Часът наистина бе късен, помисли си Уни Луин. Ще трябва да отидем в стаите си и да ги оставим да си почиват, каза тя на Лео. Ще дойдем пак сутринта. Лео погледна прислужницата с лека усмивка и попита меко, стих глас. Как се казваш, дете? Кафявите й очи се разшириха и гъста червенина заля бузите й. Абигейл, сър. Абигейл, кажи на госпожа Роан, че сестра е тук и иска да я види. Да, сър. Момичето се засмя и ги остави да чакат на вратата. Уин хвърли към брат си кос поглед, докато й помагаше да свали пелерината си. Отношението ти към жените никога няма да спре да ме изумява. Повечето жени изпитват непреодолимо привличане към развратници, произнесе той със съжаление. Наистина не би трябвало да го използвам срещу тях. Някой влезе в приемната. Той видя познатия силует на Амелия, облечена в сине роба, придружена от Камроан, който бе красиво размъкнат в разкопчаната си около вратариза и панталони. Сините й очи се разшириха от изненада, когато видя брат си и сестра си. Бялата й ръка излетя към гърдите й. Наистина ли сте вие? Невярващо попита тя. Уин се опита да се усмихне, но устните й се разтрепериха от силните емоции. Опита се да си представи как ли изглежда в очите на Амелия, която я беше виждала за последно като полуинвалид. Прибрах се, каза тя с лек трепет в гласа. О, Уин, мечтаях си. Толкова се надявах. Амелия спря и се втурна напред, и двете се прегърнаха силно. Уин затвори очи и въздъхна, най-после усетила, че наистина си е вкъщи. Сестра ми. Тя се отпусна в меката прегръдка на Амелия. Толкова си красива, възкликна Амелия и обхвана страните из две ръце. Толкова красива и толкова силна. О, погледни тази богиня. Кам, само я погледни. Изглеждаш чудесно, каза Роан на Уин, очите му блестяха. По-добре, отколкото съм те виждал някога, сестрице. Той внимателно я прегърна и я целуна по челото. Добре дошла вкъщи. Къде са Попи и Биатрикс? Попита Уин, без да изпуска ръката на сестра си. Легнаха си, но ще отида да ги събудя. Не, остави ги да спят, каза бързо Уин. Няма да се застояваме, и двамата сме изтощени, но трябваше да те видя, преди да си легна. Погледът на Амелия се плъзна по Лео, който стоеше близо до вратата. Уин чу как сестра и рязко си поема въздух, когато забеляза промяната в него. Ето го и старият ми Лео, каза тя нежно. Нещо като момчешка уязвимост проблесна в сардоничното изражение на Лео. Сега ще плачеш по други поводи, каза той на Амелия. Защото, както виждаш, се върнах. Тя се втурна към него и потъна в силните му прегръдки. Французойките не те ли харесаха? Попита тя, притисната към гърдите му. Напротив, обожаваха ме. Но не е забавно да стоиш там, където някой те желае. Тогава положението е много лошо. Амелия се надигна на пръсти, за да го целуне по бузата. Защото тук си много желан. Лео се засмя и протегна ръка да се здрави с Роан.
Нямам търпение да видя подобренията, за които ми писа. Както изглежда, имението процъфтява. Можеш да попиташ утре сутринта Мери Пен, бързо отвърна Роан. Познава всеки сантиметър от мястото, както и името на всеки слуга и наемен работник. Той има много за разказване, така че се приготви за дълъг разговор. Утре, повтори Лео и хвърли бърз поглед към Уин. Което означава, че е в Лондон, така ли? Фрътлич. Дойде в града да посети агенцията по назначения, за да наеме още прислужници. Значи трябва да благодаря много на Мери Пен, каза Лео с необичайна сериозност, както и на теб, Роан. Един господ само знае защо направи за мен цялото това нещо. Той за цялото семейство. Докато двамата мъже говореха, Амелия дръпна Уин я настани да седне до камината. Лицето ти е напълняло, отбеляза тя промените у сестра си. Очите ти са по-ясни, а фигурата ти – възхитителна. Няма вече корсети, усмихна се Уин. Доктор Харол казва, че корсетите притискат белите дробове, натоварват гръбнака и водят до неестествена стойка, която отслабва мускулите на гърба. Скандално! Възкликна Амелия с блеснали очи. Не носиш корсети дори при официални случаи. Позволява ми да го правя само в редки случаи, и то хлабаво вързани. Какво друго казва доктор Харол? Попита с видим интерес Амелия. Някакво мнение за чорапите и жартиерите. Можеш да го чуеш сама направо от източника, каза Уин. Доведохме доктор Харол с нас. Страхотно. Някаква работа ли има тук? Не и такава, за която знам. Предполагам, че тъй като е от Лондон, сигурно иска да се види с роднини и приятели. Да, това също, но... Уин усети, че леко се изчервява. Джулиан прояви към мен личен интерес, нямащ нищо общо с клиниката. Амелия зяпна от изненада. Джулиан, повтори тя. Означава ли това, че те ухажва, Уин? Не знам. Не съм толкова опитна в тези отношения. Но така мисля. Харесваш ли го? Уин кимна без колебание. Много. Тогава съм сигурна, че аз ще го харесам. И се радвам, че лично ще мога да му благодаря за онова, което е направил. Те се усмихнаха една на друга, радостни от срещата. Но само след миг Уин се сети за Мери Пен и сърцето и започна да бие силно, нервите й се опънаха. Как е той, Амелия? Застави се тя да попита шепнешком. Не беше нужно да обяснява на Амелия за кого става дума. Мери Пен се промени, отвърна предпазливо сестра й, почти толкова, колкото ти и Лео. Кам казва, че онова, което Мери Пен е свършил по имението, е не по-малко поразително. Изискват се широки умения да ръководиш строители, товарачи и копачи, както и да надзираваш наетите работници в фермата. Мери Пен направи всичко това. Когато е необходимо, сваля сакото и сам подлага гръб. Спечели си уважението на работниците, не си позволяват да поставят под въпрос авторитета му. Не съм изненадана, разбира се, каза Уин и я прониза горчиво сладко чувство. Винаги е бил много способен. Но когато казваш, че се е променил, какво имаш предвид? Станал е по. Корав. Коравосърдечен. И над. Да, и затворен. Изглежда, сякаш изобщо не е удовлетворен от успеха си, нито показва някаква радост от живота. Научил се е да сключва страхотни сделки и управлява ефективно, освен това се облича по-добре, което подхожда на новото му положение. Но странното е, че изглежда по-малко цивилизован от преди. Мисля, че... Настъпи неловка пауза. Може би това, че те вижда отново, ще му помогне. Винаги си му влияела добре. Уин отпусна ръце в скута си. Съмнявам се. Съмнявам се, че когато и да било съм имала влияние върху Мери Пен. Винаги е демонстрирал съвършено ясно липсата си на интерес. Липса на интерес. Повтори Амелия и се разсмя силно. Не, Уин, такова нещо изобщо не може да се каже. Всяко споменаване на името ти привлича вниманието му. За един човек се съди по действията му. Уин въздъхна и разтърка за червените си очи. Първо ме засегна начинът, по който игнорира писмото ми. След това му се ядосах. А сега просто се чувствам глупаво. Защо, скъпа? Попита Амелия с пълни с тревога очи. Защото го беше обичала, а той бе отхвърлил любовта й. Защото си беше хабила сълзите от въд океана за един коравосърдечен човек, за един грубиян. И защото въпреки това искаше да го види. Уин поклати глава. Разговорът за Мери Пен развълнува и я направи меланхолична.
Изтощена съм от дългото пътуване, Амелия, каза тя с полуусмивка. Ще имаш ли нещо против, ако... Не, не, тръгвай веднага, каза сестра й, дръпна я от стола и я прегърна покровителствено. Лео, отведи Уин до стаята й. И двамата сте изтощени. Утре ще имаме достатъчно време да говорим. Ах, този нежен властнически тон, припомни си Лео. Предполагам, че вече ти е дошло до гуша от навика и да раздава команди като полеви сержант, а, Роан? Обожавам навиците й, отвърна Роан, усмихвайки се на съпругата си. В коя стая е Мери Пен? Попита шепнешком Уин. Трети етаж, номер 21, отвърна и също шепнешком Амелия. Но не ходи там тази вечер, скъпа. Разбира се. Уин се усмихна. Единственото нещо, което искам в момента, е да си легна и да спя непробудно до сутринта. Седма глава, трети етаж, номер 21. Уин вдигна качулката на пелерината върху главата си, скривайки лицето си, докато крачеше по тихия коридор. Трябваше да намери Мери Пен, разбира се. Беше стигнала твърде далеч. Беше прекосила половината земя, един океан и като си помислеше, бе изкачила еквивалента на 1000 стълби за упражнения в гимнастическия салон на клиниката, само за да стигне до него. Сега бяха в една и съща сграда и тя едва се сдържаше да доведе до край преждевременното си пътешествие. Хотелските коридори бяха свързани във всеки край с редица прозорци, които да пропускат слънцето през дневните часове. Уин чуваше музиката, която се носеше от дълбините на хотела. Сигурно имаше частно парти в балната зала или някакво празненство в прочутата трапезария. Хари Ратлидж бе известен като хотелиерът на кралските особи, посрещайки известните и влиятелните личности в своя хотел. Като оглеждаше табелките на всяка стая, Уин най-накрая намери номер 21. Стомахът ти се сви и всяко мускулче в тялото и се напрегна тревожно. Усети, че челото й се покрива с ситни капчици пот. Тя задърпа ръкавиците си, най-накрая успя да ги свали и ги мушна в джобовете на пелерината. Почука плахо на вратата и зачака неподвижно с наведена глава, едва намерила сили да диша. Не знаеше колко време е минало, преди да се чуе завъртането на ключ и вратата да се отвори. Още не беше погледнала нагоре, когато чу гласа на Мери Пен. Бе забравила колко дълбок и тъмен е и как достига до самата й сърцевина. Не съм изпращал за жена тази вечер. Тази последна дума изпревари отговора на Уин. Тази вечер означаваше, че е имало и други вечери, когато той наистина е изпращал да му доведат жена. И макар да бе неопитна, Уин ясно разбираше какво се случва, когато изпращат една жена при мъж в хотел. Мозъкът ѝ гъмжеше от мисли. Тя нямаше право да възразява, ако Мери Пен искаше да бъде обслужен от някоя жена. Мери Пен не беше нейна собственост. Не си бяха дали обещания, нито се бяха уговорили да се чакат един друг. Мери Пен не й дължеше вярност. Но не можеше да не се запита. Колко жени е имало? Колко нощи? Няма значение, произнесе той рязко. Мога да те използвам. Влизай. Едрата му ръка се протегна и я хвана за рамото, заставяйки я да прекрачи прага, без да получи възможност да се противопостави. Мога да те използвам? Гняв и смайване я обхванаха. Нямаше представа какво да направи или да каже. Някак си не изглеждаше подходящо да отметне назад качулката си и да извика, изненада. Мери Пен я беше сбъркал с проститутка и срещата, за която бе мечтала от толкова дълго, се бе превърнала в фарс. Предполагам, уведомили са те, че съм циганин, каза той. Лицето й оставаше скрито под качулката. Тя кимна. И това няма значение за теб. Уин успя да поклати глава. Последва мек, безрадостен смях, който съвсем не прозвуча като Мери Пен. Разбира се, че не. Щом парите са добри. Той я остави за миг, отиде до прозореца да дръпне тежките кадифени завеси срещу мътните светлини на Лондон. В стаята една единствена лампа пръскаше мъждивата си светлина. Уин го погледна бързо. Беше Мери Пен. Но както Амелия каза, беше променен. Беше отслабнал, може би с 5-6 килограма. Беше висок, сух, почти мършав. Ризата около шията му бе разкопчана и разкриваше мургавите му, лишени от косми гърди, блестящата извивка на силните мускули. Тя си помисли за пръв път, че това е трик на светлината, здравата стена на раменете и ръцете му. Господи Боже, колко силен беше станал! Но нищо не я изненада и обърка толкова, колкото лицето му.
Той беше все така дяволски красив с черните си очи и порочна уста, строгите извивки на носа и челюстта, високите скули. Имаше обаче и нещо ново, дълбоките, горчиви резки, които се спускаха от носа към устата, постоянните бръчки между гъстите му вежди. И най-обезпокоителното от всичко някакъв намек за жестокост в изражението. Този човек изглеждаше способен на неща, които нейният Мери Пен никога не би могъл да направи. Кеф, помисли си тя отчаяна и очудена, какво се е случило с теб? Той се приближи до нея. Беше забравила плавния начин, по който той се движеше, спиращата дъха виталност, която сякаш наелектризираше въздуха. Тя бързо сведе глава. Мери Пен протегна ръце към нея и тя усети, че трепери. Той сигурно също усети потрепването, което премина през нея, защото произнесе безмилостно. Май си нова в занаята. Уин успя да прошепне. Да. Няма да те нараня. Мери Пен я поведе към близката маса. Докато стоеше извърнала лице, той посегна към закопчалките на пелерината й. Тежката дреха се свлече, разкривайки правата и руса коса, която се измъкна от фуркетите и се посипа по раменете й. Дъхът му спря. Настъпи миг на тишина. Уин затвори очи, когато ръцете му се плъзнаха по нея. Тялото й беше по-налято, с повече извивки, силно на местата, на които преди бе крехко и немощно. Не носеше корсет, въпреки че повечето благовъзпитани жени винаги обличаха корсет. От това един мъж можеше веднага да си направи нужното заключение. Когато Мери Пен се наведе да остави пелерината и отстрани на масата, Уин усети твърдото му тяло да я докосва. Ароматът му, чист, богат и мъжествен, отключи вълна от спомени. Той ухаеше на поле, на сухи листа и на измита от дъжда земя. Той ухаеше на Мери Пен. Не искаше да е до такава степен подвластна на присъствието му. Макар че не би трябвало да е изненада. Нещо в него винаги беше помитало хладнокръвието й, бе достигало до най-съкровените й чувства. Това грубо бързане беше ужасно и сладко, и нямаше друг мъж на тази земя, който да й въздейства по подобен начин. Не искаш ли да видиш лицето ми? Попита тя дрезгаво. Последва студен отговор. Не ме интересува нито дали си обикновена, нито дали си приказно красива. Но дишането му се ускори, когато ръцете му спряха върху нея и едната се плъзна нагоре по гърба й, принуждавайки я да се наведе напред. Следващите му думи паднаха върху ушите й като черно кадифе. Сложи ръцете си върху масата. Уин се подчини сляпо, опитвайки се да разбере самата себе си, внезапното парване на сълзи, възбудата, която я прониза. Той стоеше зад нея. Ръцете му продължаваха да се движат по гърба и бавно и успокояващо, от което и се прииска да извие гръбнака си като котка. Докосването му събуди отдавна заспали усещания. Тези ръце я бяха успокоявали и се бяха грижили за нея по време на болестта й, те я бяха издърпали от самия ръб на смъртта. При това съвсем не я бе докоснал с любов, а с безлична вещина. Разбра, че той наистина се кани да я обладае, да я използва, както го беше казал. А след интимния акт с една напълно непозната, възнамеряваше да я изпрати все тъй непозната. Беше недостойно от негова страна, страхливец такъв. Нима никога нямаше да си позволи да се обвърже с някого. Беше пъхнал ръка под полите и ги повдигаше нагоре. Уин усети докосването на студен полъх върху глезена си и не можа да се сдържи да не си помисли какво ли ще е, ако го остави да продължи. Възбудена и изплашена, тя погледна към свитите си и юмруци и извика задавено. Така ли се отнасяш сега с жените, Кеф? Всичко замръзна, светът спря да се върти. Полите й се спуснаха надолу, той я хвана рязко в болезнена хватка и я завъртя. Като дишаше безпомощно, тя погледна тъмното му лице. Изглеждаше безизразно, само очите му бяха разширени. Докато я гледаше, по страните и носа му изби червенина. Уин. Името й бе произнесено с дрезгав шепот. Тя се опита да му се усмихне, да каже нещо, но устните й трепереха и очите й се замъглиха от сълзи на радост. Да бъде с него отново. Това я объркваше напълно. Едната му ръка се вдигна нагоре. Загрубелите му пръсти се плъзнаха по мократа и кожа да изтрият блестящата влага, толкова нежно се спуснаха по овала на лицето й, че миглите й затрепкаха и тя не издържа, когато го усети, че я придърпва по-близо. Разтворените му устни докоснаха солените й сълзи и продължиха надолу по бузите. И тогава нежността се изпари. С бързо, алчно движение той се протегна към гърба й, към бедрата й, притискайки ги здраво срещу себе си.
Устата му намери нейната с горещ, настоятелен натиск и я вкуси. Тя вдигна ръце към бузите му и плъзна пръсти по острата му брада. Той простена, глухо ръмжене, израз на удоволствие и нужда. Ръцете му се сключиха около нея здраво, в неразкъсваема прегръдка. Коленете й омекнаха. Вдигайки глава, Мери Пеня погледна с тъмните си очи. Как е възможно да си тук? Върнах се по-рано. През нея премина тръпка, когато горещият му дъх опари устните й. Исках да те видя. Исках те. Той пое устата й отново, този път не толкова нежно. Пъхна езика си вътре, претърсвайки агресивно. Двете му ръце се вдигнаха до главата и я отметнаха назад, за да има пълен достъп до устата й. Тя го докосна, обхвана го здраво, усещайки го как се възбужда все повече и повече. Мери Пен простена, усетила ръката й върху себе си. Опипа фуркетите в косата и ги измъкна, след което прокара пръсти през дългите копринени кичури. Натисна главата й назад и затърси нежната кожа на шията, след което прокара уста по нея, сякаш искаше да я изпие. Желанието му ескалира и той задиша учестено, пулсът му се ускори и Уин осъзна, че той е близо до момента, когато ще изгуби контрол. Взе я на ръце с смайваща лекота. Занесе я до леглото и я положи нежно на матрака. Устните му я намериха, опустошаваха я дълбоко и сладко, изпиваха я с горещи, нетърпеливи целувки. Той се отпусна върху нея и тежестта му я прикова. Уин го усети как хваща роклята, с която бе пътувала, как я дърпа с такава сила, че тя си помисли, че плътът ще се скъса. Плътната материя издържа на усилията му, въпреки че няколко от копчетата на гърба на роклята изпукаха и изхвърчаха. «Чакай, чакай!» Прошепна тя, уплашена, че може да накъса роклята и на парчета. Беше до такава степен обхванат от дивото си желание, че не чуваше нищо. Когато напипа мекия овал на гърдите и под плата, зърната я заболяха и се втвърдиха. Главата му се наведе. Тя с изненада почувства, че той хапе и дърпа плата, докато най-накрая връхчетата й бяха хванати в меката стяга на неговите зъби. От устните й се изтръгна стон и бедрата й инстинктивно потръпнаха. Мери Пен се хвърли върху нея. Слъснало от пот лице, с разширени от бързото дишане ноздри. Полите й се надигнаха нагоре между тях. Той ги дръпна по-високо и се намести между бедрата й, докато тя усети плътната му издутина между катовете на бельото си и панталоните му. Очите й се разшириха. Потърси с поглед черния пламък на очите му. Движеше се срещу нея, караше я да чувства всеки сантиметър от онази част на тялото си, която искаше да сложи вътре в нея и тя простена и се отвори за него. Чуваше примитивните му звуци, докато се триеше в нея и я галеше с неизразима интимност. Искаше и се едновременно да спре, но и никога да не спира. Кеф. Гласът й трепна. Кеф. В този момент устата му покри нейната, прониквайки дълбоко, докато бедрата му се движеха на къси тласъци. Разтреперена и обхваната от страст, тя се надигна към искащата му твърдост. Всеки тласък събуждаше нови усещания и разпалване на страст. Уин се извиваше безпомощно, неспособна да говори под натиска на устата му. Още жарка страст, още възхитителни фрикции. Нещо се случваше, мускулите й се стегнаха, сетивата й се отвориха в готовност за... За какво? Щеше да припадне, ако той не спреше. Ръцете й намериха раменете му, но той игнорира немощното побутване. Промуши длани я обхвана отзад, издърпвайки я по-високо, точно срещу тласкащите удари на своята мъжественост. Момент на върховно напрежение, толкова остър, че тя изпусна неволен стон. Внезапно той се отскубна от нея, скочи и отиде всрещу положния край на стаята. Подпря ръце на стената, наведе глава и задиша тежко на пресекулки, потръпвайки като мокро куче. Замаяна и трепереща, Уин бавно се размърда и засъбира дрехите си. Чувстваше отчаяна и болезнена празнота, нуждата от нещо, за което нямаше име. Когато се съвзе, стана бавно от леглото и се изправи на несигурните си крака. Предпазливо се приближи до Мери Пен. Беше очевидно, че е възбуден. Болезнено. Искаше отново да го докосне. Но най-много от всичко искаше той да обвие ръце около нея и да й каже колко се радва, че се е върнала. Само че той заговори още преди да е стигнала до него. И тонът му съвсем не беше окуражаващ. «Ако ме докоснеш», каза той гърлено, «ще те завлека отново в онова легло. И не отговарям за последствията». Уин спря, преплитайки пръсти. Най-накрая Мери Пен задиша равномерно. И я погледна. Следващия път,
произнесе той равно, няма да е лошо да ме предупредиш отрано за идването си. Изпратих писмо. Уин бе изумена, че изобщо е способна да говори. Сигурно се е изгубило. Тя направи пауза. Това беше далеч по-топло посрещане, отколкото очаквах, като се има предвид начина, по който ме беше игнорирал през изминалите 2 години. Не съм те игнорирал. Уин намери опора в сарказма. Писа ми веднъж за 2 години. Мери Пен се обърна и опря гръб в стената. Ти не се нуждаеше от писма от мен. Нуждаех се и от най-малкия знак на обич. А ти не ми даде никакъв. Тя го изгледа недоверчиво, но той остана мълчалив. За Бога, Кеф, няма ли да ми кажеш, че се радваш, задето ме виждаш отново? Радвам се, че те виждам отново. Тогава защо се държиш така? Защото нищо не се е променило. Ти си се променил. Изстреля тя в отговор. Не те познавам вече. Така и трябва да бъде. Кеф, защо се държиш по този начин? Заминах, за да оздравея. Не вярвам, че ме обвиняваш за това. Не те обвинявам за нищо. Но един Господ знае само какво искаш сега от мен. Да ме обичаш, искаше и се да му изкрещи. Беше пътувала толкова надалеч, а сега между тях имаше по-голяма дистанция от когато и да било. Мога да ти кажа какво не искам, Кеф, и то е, че не искам да бъда отблъсната от теб. Изражението му остана каменно и безчувствено. Не си отблъсната. Той се наведе, вдигна пелерината и я подаде. Облечи я. Ще те заведа до стаята ти. Тя я наметна, поглеждайки тайно към Мери Пен, който изглеждаше изпълнен с мрачна енергия и потисната сила, докато пъхаше ризата в панталоните си. Кръстоската на тирантите на гърба му подчертаваше великолепното му телосложение. Не е нужно да ме изпращаш до стаята ми, произнесе тя с унил глас. Мога да намеря пътя и без. Никъде няма да ходиш в този хотел сама. Не е безопасно. Прав си, съгласи се тя мрачно. Но не обичам да моля някого. Отговорът ти попадна точно в целта. Той стисна устни в твърда черта и я погледна ядосано, докато обличаше връхната си дреха. Колко много и напомняше точно сега на грубото, гневно момче, каквото беше някога, когато за пръв път бе дошъл у семейство Хатауей. Кеф, каза тя нежно, не можем ли да подновим приятелството си? Аз все още съм ти приятел. Но нищо повече. Не. Тя не се сдържа и погледна към леглото, към смачканата кувертюра върху него и я прониза нова гореща вълна. Мери Пен притихна, когато проследи погледа й. Това не биваше да се случва, произнесе той грубо. Не трябваше да. Той спря и преглътна мъчително. Не съм имал. Не съм имал жена от много време. Ти попадна на неподходящото място в неподходящото време. Уин никога не се беше чувствала толкова унижена. Казваш, че би се държал по този начин с която и да е жена? Да. Не ти вярвам. Вярвай на каквото искаш. Мери Пен отиде до вратата, отвори я и погледна коридора в двете посоки. Ела. Искам да остана. Имам нужда да поговоря с теб. Не и сама. Не и в този час. Той направи пауза. Казах ти да дойдеш. Последното беше изречено с тиха властност, която я накара да настръхне. Но се подчини. Когато стигна до него, той дръпна качулката, за да скрие лицето й. Увери се, че в коридора няма никого, изведе я от стаята и затвори вратата. Останаха мълчаливи, докато вървяха към стълбището в края на коридора. Уин усещаше ръката му, отпусната леко върху гърба й. Стигнаха до площадката и тя се изненада, когато той я спря. Хвани ме за ръка. Уин осъзна, че иска да й помогне, докато слизат надолу, както бе правил винаги, докато беше болна. Стълбите тогава бяха истинско изпитание за нея. Цялото семейство се ужасяваше, че може да припадне, когато слиза или се изкачва нагоре, и да счупи врата си. Мери Пен често я бе пренасил на ръце. Не, благодаря, отказа тя. Мога да го направя и сама. Хвани се, повтори той и протегна ръката си. Уин е отблъсна и гърдите й се изпълниха с раздразнение. Не ми трябва помощта ти. Вече не съм инвалид. Макар да изглежда, че предпочиташ да съм такава. Въпреки, че не виждаше лицето му, тя го чу как поема рязко въздух. Засрами се, че е толкова дребнава, макар да се запита дали нямаше грам истина в обвинението й. Мери Пен обаче не отговори. Ако го беше засегнала, понесе го стоически. Слязоха по стъпалата по-отделно, в мълчание. Беше объркана.
Беше си представила тази нощ по стотици различни начини. Но не и по този. Тя стигна до вратата на стаята си и бръкна в джоба си за ключа. Мери Пен взе ключа от нея и отключи. Влез и запали лампата. Едрият му тъмен силует чакаше на прага. Уин отиде до помощната масичка. Свали внимателно стъкленото шише на лампата, запали фитила и върна обратно шишето. След като пъхна ключа от вътрешната страна на вратата, Мери Пен каза: «Ела да заключиш след мен». Уин се обърна и го погледна. Усети в гърлото и да се надига горчив смях. Това беше мястото, докъде бяхме стигнали, нали? Аз, която се хвърлям към теб. И ти, който ме отблъскваш. Мислех, че съм разбрала преди. Не бях достатъчно здрава за онзи вид отношения, които исках с теб. Но сега не разбирам. Защото няма нищо, което да ни попречи да разберем дали. Дали. Изтощена и унижена, тя не можеше да намери нужните думи. Освен ако не съм разбрала погрешно какво си изпитвал към мен. Желали си ме някога, Кеф? Не. Гласът му едва се чу. Винаги е било само приятелство. И дълг. Тя усети, че лицето й пребледнява. Очите й засмъдяха. Една гореща сълза се търкулна по бузата й. Лъжец. Прошепна тя и се обърна. Вратата се затвори леко. Звезда, звезда, звезда. Кеф не помнеше как се е върнал в стаята си, само това, че най-накрая се бе озовал до леглото си. Като не спираше да ругае, той се отпусна на колене, стисна в юмруци покривката на леглото и зарови лице в нея. Имаше чувството, че е фада. Господи Боже, Уин го беше смазала. Беше я жадувал толкова дълго, бе мечтал за нея толкова нощи, толкова горчиви утрини се беше събуждал без нея, че в първия момент не повярва, че е реална. Представи си красивото й лице, меките й устни и начина, по който се извиваше в ръцете му. Беше се променила, бе станала по-силна. Но душата й беше същата, лъчезарна, изпълнена с галевна ласкавост и мекота, които стигаха до най-дълбоките кътчета на сърцето му. Беше употребил цялата сила, която имаше, за да не падне на колене пред нея. Уин го беше помолила за приятелство. Беше невъзможно. Как би могъл да отдели някакво парче от сложната плетеница от чувства и да й го предаде? Пък и тя го знаеше много добре. Дори в ексцентричния свят на Хатауей някои неща бяха забранени. Кеф нямаше какво да й предложи, освен падение. Дори Камроан бе в състояние да подсигури Амелия с значителното си богатство. А Кеф нямаше никакви материални притежания, никакви маниери, никакво образование, никакви полезни познанства, нищо от онова, което бе ценно за англичаните. Беше изолиран и малтретиран от собственото си племе по причини, които така и не разбра никога. Но на някакво елементарно равнище знаеше, че сигурно го е заслужил. Нещо около него го бе предопределило за живот, свързан с насилие. И нямаше разумно същество на този свят, което да твърди, че има логика Уин Хатауей да обича такъв мъж като него, груб, и в същността си истински звяр. Ако беше достатъчно здрава да се омъжи някой ден, то щеше да е за джентълмен. За благородник. Осма глава. На сутринта Лео срещна гувернантката. Попи и Биатрикс му бяха писали, че са се здобили с гувернантка година преди това. Казваше се мис Маркс, и двете я харесваха, въпреки че не описваха точно защо трябва да харесват подобно създание. Както изглежда, тя бе незначителна, мълчалива и строга. Помагаше не само на сестрите, но и на цялото семейство да се научат да се държат правилно в обществото. Лео си помисли, че това социално обучение сигурно е полезно нещо за останалите, но не и за него. Когато ставаше дума за изискано поведение, обществото бе далеч по-взискателно към жените, отколкото към мъжете. А ако един мъж имаше титла и не прекаляваше с алкохола, можеше да направи или да каже почти всичко, което иска, и пак да бъде канен навсякъде. По каприз на съдбата Лео бе наследил виконтство, което съставяше първата част на уравнението. А след дългия си престой в Франция той бе ограничил пиенето си до чаша две вино на вечеря. Което означаваше, че ще е поканен почти със сигурност на всяко скучно и почтено събитие в Лондон, на което нямаше желанието да присъства. Безпокоеше се само, че страшната мис Маркс ще се опита да го поправя. Може би пък щеше да се окаже забавно да я постави на мястото й. Лео не знаеше почти нищо за гувернантките, освен прочетеното от романите, че са скучни създания, които имат склонност да се влюбват в господаря на имението, нещо, което винаги завършваше лошо.
Но мис Маркс беше в пълна безопасност по отношение на него. За късмет, той не проявяваше никакво желание да я прелъстява. Предишният му разгулен живот бе загубил пред него своето очарование. При една от безцелните му разходки из Прованс, когато бе отишъл да посети някакви галоримски архитектурни останки, случайно бе срещнал един от старите си професори от Академията за изящни изкуства. Случайната среща бе завършила с подновено познанство. През следващите месеци Лео прекара много от следобедите в рисуване, четене и проучване в ателието на професора или в работилницата му. Бе стигнал до някои решения, които възнамеряваше да изпробва сега, когато се беше върнал в Англия. Докато крачеше безгрижно по дългия коридор, който водеше към апартамента на Хатауей, той чу бързи стъпки. Някой тичаше срещу него. Дръпна се настрана и изчака с ръце, мушнати в джобовете на панталоните. «Ела тук, малко дяволче!» Чу той да казва женски глас. «Огромен плъх такъв! Само да те пипна, ще ти изтръгна вътрешностите!» Кръвожадният тон съвсем не подхождаше на жена. Лео беше изключително заинтригуван. Стъпките се приближиха още. Поспряха. «Кого, по дяволите, преследваше тя?» Бързо се изясни, че жената гони не някого, а нещо. Космат хлъзгав пор препускаше по коридора, понесъл в уста някаква дреха с волани. Повечето гости на хотела биха се объркали при вида на малък месояден бозайник, тичащ срещу тях. Но Лео бе живял години наред с домашните любимци на Биатрикс. В джобовете му понякога се пъхаха мишки, малки зайчета се настаняваха в обувките му, около масата важно крачеха таралежи. Той се усмихна, когато порчето прилетя покрай него. Жената, която го гонеше, се появи, громада от шумолящи сиви фусти. А ако имаше нещо, което да не бе предвидено в женското облекло, то това беше улесняването на движението. Непознатата залитна, краката й се оплетоха в многобройните волани на роклята и тя падна на няколко крачки от Лео. Настрани излетяха чифт очила. Лео веднага се приближи и се наведе над шумолящата камара от волани и фусти. «Ударихте ли се? Сигурен съм, че някъде тук има жена. А, ето къде сте. А сега, леко. Позволете ми. Не ме докосвайте», озъби се тя, замахвайки към него си умруци. «Не съм ви докоснал. Всъщност. Докоснах ви. О, по дяволите. С единственото намерение да ви помогна». Шапката й, малко парче вълнен филц с периферия, обрамчена с ефтин шнур, беше паднала върху лицето й. Лео успя да я вдигне и да я сложи на главата й, едва избягвайки удара в челюстта. «Исусе! Няма ли да спрете за момент?» Като се опитваше да се надигне и да седне, странната особа го погледна. Лео изпълзя до очилата и ги подаде. Тя ги грабна от него, без да благодари. Беше суха жена, с тревожно изражение. Млада, с приближени очи, от които струеше лошо настроение. Светло кестенявата и коса беше опъната стегнато назад като въже, което накара Лео да потръпне при вида й. Човек би се надявал на нещо, което да компенсира това, меки устни, може би, или хубави гърди. Но не, на лице бе една присвита уста, плоски гърди и хлътнали бузи. Ако бе заставен да прекара известно време с нея, което, слава богу, не се изискваше от него, Лео първо би започнал с това да я нахрани. «Ако искате да помогнете», изрече тя хладно, като закачи очилата на ушите си, «върнете ми онзи отвратителен пор. Може би съм го изтощила достатъчно, за да го хванете». Все още пълзейки по пода, Лео погледна към порчето, което бе спряло на няколко метра от тях и ги гледаше с лъскавите си като маниста очи. «Как му е името?» «Доджер». Лео подсвирна леко и изцъка с език. «Ела тук, Доджер. Причини достатъчно неприятности тази сутрин. Макар да не мога да те виня за вкуса ти към женските жартиери. Това ли си понесъл?» Жената гледаше изумена как дългото слабо животно тръгва към него. Свърчейки усърдно, Доджер допълзя до бедрото на Лео. «Добро момче», каза Лео и го погали по лъскавата козина. «Как го направихте?» попита жената с раздразнение. «Имам си начин да общувам с животните. Приемат ме като един от тях». И той нежно измъкна украсеното с волани и панделки бельо от дългите предни зъби на животното. Беше жартиер, възхитителен и непрактичен. Той погледна жената подигравателно, докато и го подаваше, без съмнение е ваш. Не го мислеше, разбира се. Беше разбрал, че жартиерът е на някой друг. Не можеше да допусне, че такава отблъскваща особа може да носи нещо толкова фриволно.
но когато видя червенината, която обагри страните й, внезапно осъзна, че жартиерът всъщност е нейн. Интересно. Като посочи парчето, той попита. Предполагам, че не е ваш. Не, на една от моите повереници. Да не би да сте гувернантка. Това не ви засяга. Защото ако сте, тогава една от поверениците ви трябва да е мис Биатрикс Хатауей. Тя се намръщи. Откъде знаете? Сестра ми е единствената от познатите ми, които биха донесли парче крадец в хотел Ратлич. Сестра ви. Той се усмихна. Лорд Рамзи, на вашите услуги. А вие сигурно сте мис Маркс, гувернантката? Да, промърмори тя, игнорирайки ръката, която бе протегнал към нея. Изправи се без помощта му. Лео усети непреодолимото желание да я провокира. Какво удоволствие! Винаги съм искал да имаме гувернантка в семейството, която да дразня. Коментарът изглежда я вбеси повече от очакваното. Известна ми е вашата репутация на женкар, господине. Не намирам хумора ви за уместен. Лео не смяташе, че тя намира хумора за уместен, когато и да било. Моята репутация се е задържала въпреки двугодишното ми отсъствие. Попита той, придавайки на тона си нотка на приятна изненада. Гордаете ли се с това? Ама разбира се. Лесно е да имаш добра репутация, стига да не правиш нищо. Но спечелването на лоша репутация. Виж, това изисква усилие. Презрителният ти поглед сякаш прогаряше лещите на очилата й. Презирам ви, обяви тя. Завъртя се на пети и се отдалечи от него. Той я последва, носейки парчето. Не можете да ме презирате, докато наистина не ме опознаете. Тя не му обърна внимание, докато той вървеше след нея към апартамента на Хатауей. Не му обърна внимание и когато бяха поканени вътре от прислужницата. В апартамента цареше някаква суматоха, което не би трябвало да е изненадващо, като се имаше предвид, че това е семейството му. Чуваха се ругатни, възклицания и сумтене като при борба. Лео. Появи се Биатрикс от приемната и забърза към него. Биатрикс, скъпа. Той бе изумен от промяната, която бе настъпила с сестра му за 2,5 години. Колко си пораснала. Да, няма значение, каза тя нетърпеливо и грабна парчета от него. Влез и помогни на господин Роан. Да му помогна за какво? Опитва се да възпреме Рипен да убие доктор Харол. Вече. Попита равнодушно той, но изтича в приемната. Девета глава. След опитите си да заспи на превърналото се в истинско изтезание легло, Кеф се събуди с натежало сърце. И с още една тревога. Беше изтормозен от възбуждащи сънища, в които голото тяло на Уин се извиваше под него. Всичките желания, които бе държал потиснати през деня, избухнаха в съня с пълна сила. Сънува, че държи Уин, че прониква в нея, че поема виковете и в устата си. Че я целува от главата до пръстите на краката и обратно. И в тези същите сънища тя се бе държала по съвсем нетипичен за Уин начин, като му се наслаждаваше изтънчено спалава уста и го изследваше с любопитните си малки ръце. Наплискването с студена вода му помогна до някъде да се съвземе, но той още усещаше страстта, избила прекалено близо до повърхността. Трябваше да се срещне с Уин днес и да говори с нея пред останалите, сякаш всичко е било в реда на нещата. Трябваше да я гледа и да не мисли за мекотата между бедрата и начина, по който го прегръщаше, когато той се притискаше към нея, и за това как усещаше топлината и въпреки многобройните катове дрехи. И за това как я беше излъгал и я бе накарал да плаче. Нещастен и раздразнен, той се облече в градските дрехи, които семейството настояваше да носи, когато е в Лондон. Знаеш колко много англичаните държат на външния вид, беше му казал Роан и го беше замъкнал в Севил Роу. Трябва да изглеждаш порядъчен, иначе ще се отрази лошо върху сестрите ти, когато ги видят с теб. Бившият господар на Роан, лорд Сейнт Винсент, беше препоръчал магазин, специализиран в ушиването на дрехи по поръчка. Няма да намерите готово нищо сносно, бе казал Сейнт Винсент, хвърляйки преценяващ поглед към Кеф. Никой от моделите няма да му стане. Кев бе преглътнал унижението при вземането на мярка, обличането в безброй материи и снабдяването с безчет принадлежности. Роан и сестрите Хатауей бяха доволни от резултата, но Кев не виждаше никаква разлика между новото и старото си облекло. Дрехи като дрехи, нещо, което покрива тялото, за да го защити от стихиите.
Като се мръщеше, той надя на бяла плисирана риза и черно шалче, жабосна зъбена яка и тесни панталони. Сложи си вълнено градско сако, жобове с капачета и цепка на гърба. Въпреки презрението към дрехите на англичаните, трябваше да признае, че това беше красиво, удобно сако. По навик отиде в апартамента на Хатауей на закуска. Лицето му беше безизразно, въпреки че вътрешностите му бяха свити, а пулсът му препускаше. Само от мисълта, че ще види Уин. Но щеше да държи ситуацията под контрол. Щеше да бъде спокоен и внимателен, а Уин щеше да бъде сдържана по обичайния си начин и така щяха да преодолеят неловкостта от първата среща. Всичките му благи намерения обаче се изпариха, когато влезе в апартамента, прекрачи в приемната и видя Уин на пода. Подолни дрехи. Гледката избухна във вътрешността му. С кръвожадно ръмжене стигна до нея за миг и я сграбчи собственически. Почакай, ахна тя. Какво? О, не дай! Почакай да ти обяс. Не. Той я сложи безцеремонно на дивана отзад и се обърна към другия мъж. Единствената му мисъл в момента беше да го разкъса светкавично, като започне с откъсването на главата на този нещастник. Мъжът благоразумно се изтегли зад един близък стол. Вие трябва да сте Мери Пен, предположи той. Аз съм. Мъртвец, изръмжа Кеф, тръгвайки към него. Той е лекарят ми. Извика Уин. Той е доктор Харои. Мери Пен, да не си посмял да го нараниш. Игнорирайки я, Кеф направи няколко крачки, преди да усети, че някой му подлага крак, изпращайки го на земята. Беше Камроан, който се хвърли върху него, затисна с колене ръцете му и го хвана за врата. Мери Пен, ти си идиот, каза Роан, докато се опитваше да го задържи долу. Това е проклетият доктор. Какво си мислиш, че правиш? Мисля си. Че го убивам, изсумтя Кеф и се надига нагоре въпреки тежестта на Роан. По дяволите! Възкликна Роан. Лео, помогни ми да го удържим. Веднага! Лео изтича да помогне. Наложи се двамата да напрегнат сили, за да го задържат на пода. Обичам семейните сбирки, произнесе Лео. Мери Пен, какъв ти е проблемът, по дяволите? Уин е побельо, а този мъж? Това не е бельо, раздразнено се намеси Уин. А костюм за упражнения. Мери Пен се изви към нея да я види. Тъй като Роан и Лео продължаваха да го притискат долу, той не можа да погледне нагоре. Но видя, че Уин е облечена в широки долни гащи и корсаж без рукави. Знам какво е бельо, когато го видя, озъби се той. Това са турски шалвари и напълно приличен корсаж. Всички жени в клиниката носеха такива. Упражненията са необходими за здравето ми и не се каня да ги изпълнявам по рокля и корс. Той те докосваше. Прекъсна я грубо Кеф. Проверяваше дали съм заела правилната стойка. Докторът се приближи предпазливо. В умните му сиви очи проблясваха искрици смях. Това всъщност е индийско упражнение. Част от тренировъчна система за издръжливост, развита от мен. Всички мои пациенти я включват в дневния си график. Моля ви да повярвате, че намеренията ми към госпожица Хатауей са напълно почтени. Той направи пауза, след което попита шеговито, а сега в безопасност ли съм? Лео и Кам, които продължаваха да държат Кеф, отговориха едновременно. Не. През това време Попи, Биатрикс и мис Маркс бяха изтичали в стаята. Мери Пен, каза Попи, доктор Харол не е засегнал Уин с нищо и. Той наистина с много приятен, Мери Пен, съгласи се Биатрикс. Всичките ми домашни любимци го харесват. Спокойно, каза Роан на Кеф, преминавайки на ромски, така че останалите да не разбират. Това, което правиш, не е добро за никого. Но той я докосваше, повтори той на древния език, въпреки че не обичаше да го използва. Беше наясно, че Роан разбира колко е трудно за един ром, дори невъзможно, да понесе друг мъж да пипне жена му, независимо от причината. Тя не е твоя, фрал, произнесе Роан на ромски, не без съчувствие. Кеф се насили да се успокои. Сега мога ли да го пусна? Обади се Лео. Има само един вид усилие, от което изпитвам удоволствие преди закуска. И това не е от тях. Роан позволи на Кеф да се изправи, но продължи да държи едната му ръка извита на гърба. Уин застана до Харол. Всички мускули на Кеф се стегнаха, докато я гледаше така, облечена съвсем леко, да стои до друг мъж. Можеше да види очертанията на бедрата и краката й.
Сигурно цялото семейство се беше побъркало, що ми позволяваше да стои облечена по този начин пред чужд мъж и да се държи като че ли всичко е в реда на нещата. Шалвари. Сякаш името им променяше факта, че става дума за бельо. Настоявам да се извиниш, каза Уин. Държа се много грубо с госта ми, Мери Пен. Нейният гост. Кеф я погледна възмутено. Не е необходимо, побърза да се обади Харол. Предполагам как е изглеждало отстрани. Уин погледна към Кеф. Той ме излекува, а ти се държиш така с него? Вие сама се излекувахте, възрази Харол. Това е резултат от собствените ви усилия, госпожице Хатауей. Изражението й омекна, когато върна погледа си върху доктора. Благодаря ви. Щом очите й се преместиха отново върху Мери Пен, тя се намръщи. Е, Мери Пен, ще се извиниш ли? Роан изви ръката му още по-здраво. Направи го, по дяволите, заради семейството. Без да откъсва очи от доктора, Кев произнесе на цигански. Как слияма петоте? Мамка ти? Което означава, побърза да каже Роан, моля да ме извините за недоразумението, нека се разделим като приятели. Те мала веле си мен кива, добави Кев. Дано чумата да те тръшне. В груб превод, продължи Роан, това ще рече, нека градината ти е пълна с охранените рележи. Което, ще добавя, се счита за истинска благословия сред ромите. Харол изглеждаше скептичен, но все пак промърмори. Приемам извинението ви. Нищо не е станало. Извинете ни, любезно произнесе Роан, все още без да изпуска ръката на Кев, идете да закусите. Ние имаме да изпълним някои поръчки. Моля ви, кажете на Амелия, когато се качи, че ще се върне по пладне. И той побутна Кев към изхода на стаята, следван от Лео. Веднага щом излязоха от апартамента и се озоваха в коридора, Роан пусна Кев и прокара ръка през косата си. След което го попита с раздразнение. Какво се надяваше да получиш от убийството на доктора на Уин? Удоволствие. Няма съмнение, че щеше да го изпиташ. Но, както изглежда, Уин нямаше да го сподели. Защо Харол е тук? Попита Кев напрегнато. Мога да отговоря, каза Лео, накланяйки рамо към стената с небрежна лекота. Харол иска да опознае по-добре семейство Хатауей. Защото двамата с сестра ми са близки. Кев внезапно усети, че стомахът му натежава и му се гади, сякаш е глътнал шепа речни камъни. Какво означава това? Попита той, макар вече да знаеше. Нямаше мъж, който да е видял Уин и да не се е влюбил в нея. Харол е вдовец, каза Лео. Почтен човек е. Привързан към клиниката и пациентите си повече от всичко на света. Но е изискан мъж, пътувал е много и в допълнение е дяволски богат. Освен това е колекционер на красиви вещи. Познавач на изящното. Нито един от двамата мъже не пропусна намека. Уин наистина щеше да бъде една изискана добавка към колекцията от изтънчени предмети. Беше му трудно да зададе следващия въпрос, но се насили да го направи. Уин интересува ли се от него? Не вярвам да е наясно до каква степен онова, което чувства, е благодарност и до каква – обич. Лео погледна Кев остро. Но съществуват и няколко нерешени въпроса, на които тя сама трябва да си отговори. Ще говоря с нея. Не бих го направил, ако бях на твое място, не и докато не се успокои. В момента ти е бясна. Защо? Кев се запита дали Уин е споделила с брат си случката от предишната нощ. Защо ли? Изкриви устни Лео. Имам такъв заслепяващ избор, че изпитвам затруднение с кое да започна. Да оставим това, което се случи тази сутрин, какво ще кажеш например, за факта, че изобщо не си и писал? Писах и, отвърна Кев с възмущение. Едно писмо, призна Лео. Отчет за фермата. Тя ми го показа всъщност. Как може да се забрави възвишената проза за торенето на полето близо до източната порта? Ще ти кажа, частта за овчия тор направо ме накара да се просълзя, беше толкова романтична и... Тя какво е очаквала да й пиша? Поиска да знае Кев. Не се хабете да му обяснявате, господарю, застъпи се Кам, когато Лео отвори уста. Ромите не излагат мислите си върху хартия. Нито пък управляват имения и ръководят работници и фермери, отвърна Лео. Но той го прави, нали? Лео се усмихна сардонично на мрачното изражение на Кев. По всяка вероятност, Мери Пен, ти ще си далеч по-добър виконт на имението, отколкото аз. Погледни се. Като ром ли си облечен?
Край огъня на табора ли се излежаваш, или се потиш над счетоводните книги на имението? На открито ли спиш, или вътре, на хубаво пухено легло? Дори не говориш вече като ром. Не, загубил си дори акцента. Звучиш като... Какво искаш да кажеш? Прекъсна го рязко Кев. Само това, че си се променил всячески, откакто си в това семейство. Направи каквото трябваше, за да си близо до Уин. Така че не се дръж като проклет лицемер и не се превръщай в циганин сега, когато най-сетне имаш шанс да... Лео спря и вдигна очи нагоре, Господи Боже! Това е прекалено дори за мен. А си мислех, че съм привикнал на драми. Той погледна раздразнено Роан. Говори ти с него. Отивам да си изпия чая. И той се върна в апартамента, оставяйки ги в коридора. Не съм писал за никакъв овчи тор, промърмори Кев. Ставаше въпрос за друг вид тор. Роан се опита безуспешно да потисне усмивката си. Каквото и да е, фрал, думата тор вероятно трябва да се пропусне в писмо до една леди. Не ме наричай така. Роан огледа коридора. Ела с мен. Наистина има поръчка, за която си ми нужен. Не ме интересува. Става въпрос за нещо опасно, опита се да го придума Роан. Може да се наложи да се сбиеш с някого. Дори да започнеш къвга. А-а. Знам какво би те убедило. Звезда, звезда, звезда. Една от чертите, която Кев намираше за особено дразнеща у Роан, беше настойчивостта, с която се опитваше да разбере произхода на татуировките. Вече 2 години, откак преследваше тази мистерия. Въпреки множеството отговорности, с които бе натоварен, Роан никога не пропускаше възможността да се порови по въпроса. Беше проучил старателно собственото си племе, разпитваше всеки минаващ вардо, не пропускаше да се отбие в цигански катун. Но сякаш племето му бе напълно изчезнало от лицето на земята, или най-малкото, бе отишло от другата страна на планетата. Сигурно никога нямаше да ги открие, може би бяха отишли страшно далече и нямаше гаранция, че някога ще се върнат в Англия. Роан бе прегледал брачните архиви, свидетелствата за раждане и смъртните актове, за да открие поне думичка за майка си Соня, или за себе си. Но до тук нищо. Беше се съветвал с хералдически експерти и ирландски историци, за да разбере възможното значение на символа Полука. Единственото, което те можаха да направят, бе да изровят познатите легенди за коня-вампир, че въпросният кон говорил с човешки глас, че се явявал в полунощ и те викал да го последваш, а ти никога не си можел да откажеш. И когато отидеш с него, ако си оцелял при ездата, се завръщаш завинаги променен. Кам така и не успя да намери смислена връзка между имената Роан и Мери Пен, често срещани сред ромите. Затова най-накрая реши да потърси племето на Кеф или някой, който знае нещо по въпроса. Кеф се ядоса необяснимо, когато Роан сподели с него плана си веднага, щом излязоха от хотела. Оставиха ме да умра, каза той. А ти искаш от мен да ти помогна да ги намериш. Ако видя някого от тях, и по-специално циганския барон, ще го убия с голи ръце. Добре, спокойно отвърна Роан. Само че след като ни кажат за татуировката. Ще ти кажат единствено това, което аз ти казах, че е знак за проклятие. И ако разбереш какво означава. Да, да, знам. Обречени сме на смърт. Но ако нося проклятие върху ръката си, Мери Пен, искам поне да знам какво е то. Кеф му хвърли свиреп поглед и спря въгъла на конюшнята, където подкови, стригачи и пили бяха спретнато подредени по рафтовете. Не съм на вид. Ще трябва да ги търсиш без мен. Нужен си ми, не се предаваше Роан. За едно нещо. Мястото, към което бяхме тръгнали, е Кекеномаш Испъв. Кев го изгледа невярващо. Кекеномаш Испъв, преведено като ничия земя, беше запусната долина, разположена отвъд Темза. Откритото кално пространство беше претъпкано с цигански шатри, няколко разнебитени вардос, диви кучета и почти подивели роми. Но не това беше истинската опасност. Имаше друга група, които не бяха цигани, наричаха ги короди, потомци на измамници и бездомници, предимно саксонци по произход. Кородите бяха наистина подли, мръсни и свирепи, лишени от всякаква следа за добро поведение. Да се приближиш до тях означаваше да си просиш белята. Беше трудно човек да си представи по-опасно място в Лондон с изключение на няколко от източните бедняшки квартали. Защо мислиш, че някой от племето ми би могъл да е на такова място? Попита Кев повече от шокиран от идеята.
Дори под водачеството на царския барон не си представяше, че могат да слязат толкова ниско. Неотдавна срещнах един чал от племето Босвил. Каза ми, че най-малката му сестра, Шури, се била омъжила преди време за твоя цигански барон. Роан гледаше Мери Пен настоятелно. Изглежда онова, което ти се е случило, е било разказано на всички цигани. Не виждам защо, промърмори Кеф и усети, че се задушава. Не е толкова важно. Роан свира мене, но не отклони поглед от лицето му. Ромите се грижат за своите. Никой племе не би изоставило ранено и умиращо момче, без значение на обстоятелствата. И както изглежда, това е донесло проклятие на племето на ромския барон. Късметът ги напуснал и повечето от тях били съсипани. Справедливостта е възтържествувала. Не ме е грижа за справедливостта. Кев бе изненадан от дрезгавината в гласа си. Роан говореше с тихо съпричастие. Странно нещо е животът, нали? Ром без племе. Няма значение колко твърд изглеждаш, никога няма да намериш дом. Защото за нас домът не е сграда, шатра или вардо. Домът е семейство. Кеф усети, че му е трудно да срещне погледа на Роан. Думите отекнаха право в сърцето му. През цялото време, откак познаваше Роан, никога не бе изпитвал чувство на близост към него до този момент. Но не можеше повече да игнорира факта, че те имат дяволски много общи неща помежду си. Бяха двама аутсайдери с минало, пълно с неразрешени въпроси. И всеки от тях бе привлечен от Хатауе и бе намерил семейство в тяхно лице. «Ще дойда с теб, по дяволите», каза Кев грубо. «Но само защото знам, че Амелия ще ми натяква, ако нещо ти се случи». 10 глава. Някъде в Англия пролетта бе покрила земята с зелено кадифе и бе накарала цветята да разпукат пъпки. Някъде небето беше синьо, а въздухът – сладък. Но не и в ничията земя, където пушекът от милионите комини разваляше впечатлението от града с жълтата мъгла, която дневната светлина едва успяваше да пробие. Нямаше нищо друго, освен кал и мизерия на това безплодно място. Намираше се приблизително на четвърт миля от реката и граничеше с хълми железница. Кев беше мрачен и мълчалив, докато двамата с Роан яздеха на конете си през циганския стан. Шатрите бяха разхвърляни на голямо разстояние една от друга, пред тях стояха мъже и дялаха колчета или плетяха кошници. Кев чу някакви викове. Когато заобиколи една шатра, видя малка групичка, събрана около борещи се момчета. Мъжете сърдито крещяха инструкции и заплахи срещу тях, сякаш те бяха животни в капан. При гледката Кев спря и закова очи в момчетата, докато образите от собственото му детство не избухнаха в мозъка му. Болка, насилие, страх. Яростта на циганския барон, който щеше да бие Кев, ако загубеше. А ако спечелеше, изпращайки на земята друго момче окървавено, с изпочупени крайници, нямаше награда. Само разбиващата вина, че си наранил човек, който не ти е сторил нищо лошо. Какво е това? Беше изревал ромският барон, откривайки Кев свит на кълбо в ъгъла и плачещ, защото бе пребил едно момче, което го молеше да спре. Ах ти, мекошаво, треперещо куче! Ще ти дам! И той изпрати един ритник с обутия си в бутуши крак в реброто му. За всички сълзи, дето си ги пролял. Що за идиот трябва да си, за да плачеш, че си победил? Да плачеш, след като си направил единственото нещо, за което те бива? Кълна се, ще избия мекошавостта от теб, ревящ нещастник такъв. И той не беше спрял да горита, докато Кев не изгуби съзнание. Следващия път, когато преби друго момче, Кев не чувстваше вина. Не чувстваше нищо. Не съзнаваше, че се е заковал неподвижно, потънал в спомените си, нито че диша тежко, докато Роан не го заговори. Хайде, фрал! Като откъсна очи от биещите се момчета, Кев видя състрадание и съчувствие в погледа на другия мъж. Тъмните спомени избледняха. Кев кимна кратко и го последва. Роан спря пред група шатри, за да попита къде живее жена на име Шури. Отговорите бяха дадени с неохота. Както се очакваше, ромите наблюдаваха Роан и Кев с нескрито подозрение и любопитство. Ромският диалект се поддаваше трудно на интерпретация, смесица от древен ромски ита. Нар. Калайджийски жаргон, използван от градските цигани. Кеф и Роан бяха насочени към една от по-малките шатри, пред чието вход седеше момче върху захлупено надолу ведро и дялкаше нещо с малък нож. «Търсим Шури», произнесе Кеф на древния език. Момчето погледна през рамо към шатрата. «Мами», извика то.
Двама мъже те търсят. Роми, облечени като англичани. На входа се появи странно изглеждаща жена. Нямаше и 5 стъпки на височина, но торсът и главата й бяха едри, лицето тъмно избръчкано, а очите блестящи и черни. Кеф я позна мигновено. Това наистина бе Шури, която беше само на 16, когато се беше омъжила за ромския барон. Кеф бе напуснал племето малко след това. Изглежда годините не бяха проявили милост към нея. На времето момичето беше поразителна красавица, но трудният живот я беше състарил преждевременно. Въпреки че тя и Кеф бяха на почти една и съща възраст, разликата между тях изглеждаше 20 години. Тя изгледа Кеф без особен интерес. После очите й се разшириха и загрубелите й ръце направиха жест, използван най-често за предпазване от зли духове. Кеф, прошепна тя. Здравей, Шури, произнесе той с усилие и продължи с поздрав, който не бе изричал от детството си, дробойто меромале. Призрак ли си? Попита го тя. Роан го погледна внимателно. Кеф. Повтори той. Това ли е племенното ти име? Кеф не му обърна внимание. Не съм призрак, Шури. Той се усмихна успокоително. Ако бях, нямаше да порасна, нали така? Тя поклати глава, очите й се присвиха и го изгледаха подозрително. Ако наистина си ти, покажи ми знака. Може ли да го направя вътре? След дълго колебание Шури кимна неохотно и махна на Кеф и Роан да влязат. Кам спря на входа и заговори на момчето. Наблюдавай да не откраднат конете ни, каза той, и ще ти дам половин крона. Не беше сигурен дали конете са застрашени повече от кородите или от ромите. Да, како, отвърна момчето, използвайки уважителната форма за по-възрастен мъж. Като се усмихна мрачно, Кам последва Мерипен в шатрата. Шатрата беше направена от пръти, забити в земята и извити отгоре, и други поддържащи, привързани към първите звърви. Цялото това нещо бе покрито с груб кафяв плат, закован към дървените ребра. Нямаше столове, нито маси. За един ром подът служеше идеално и за двете цели. Но пък се виждаше една огромна купчина от тенджери и копанки в ъгъла и тънък сламеник, покрит с платно. Вътрешността на шатрата се топлеше от малък огън от въглища, който гореше в три крака тава. Кам седна по турски край огъня и потисна усмивката си, когато Шури настоя да види татуировката на Мерипен, което провокира многострадален поглед от негова страна. Скромен човек и самотник, Мерипен сигурно роптаеше вътрешно, че трябва да се съблече пред тях. Но стисна челюсти, смъкна наметката и разкопча жилетката си. Вместо да свали напълно ризата си, той я разкопча и когато тя падна надолу, разкри горната част на гърба и раменете му. Мускулите му блестяха като медни. Татуировката леко сепна Кам, който не я бе виждал върху никого други го, освен върху себе си. Като си мърмореше нещо на цигански, Шури мина зад Кеф да погледне татуировката. Мерипен наведе глава и издиша безшумно. Веселостта на Кам изчезна, когато видя лицето на Мерипен, безизразно, само леко намръщено. За Кам би било радост и облегчение да срещне някого от своето минало. За Мерипен преживяването представляваше истинско нещастие. Но той го понасяше с стоическо търпение, което трогна Кам. И Кам установи, че не му е приятно да вижда Мерипен толкова уязвим. След като внимателно разгледа знака, Шури се дръпна и му направи знак да се облече. Кой е този мъж? Попита тя и кимна по посока на Кам. Един от моята компания, промърмори Мерипен. Компания беше дума, която се използваше за клан, група, незадължително свързана с семейни връзки. Докато се обличаше, той попита дрезгаво. Какво стана с племето, Шури? Къде е циганският барон? В земята, отвърна жената с явна липса на уважение към съпруга си. А племето се разпиля, след като видяха онова, което той ти стори, Кеф. Като ни накара да те оставим да умреш. Всичко потръгна зле. Никой не искаше да го последва. Гаджос най-накрая го обесиха, след като го хванаха да прави лафодолово. Какво е това? Попита Кам, неспособен да следи акцента й. Фалшиви пари, каза Мерипен. Преди това, продължи Шури, циганският барон се опита да превърне някой от малките момчета в ашарибе, за да изкарват пари по панаирите и по улиците на Лондон. Но нито едно от тях не можеше да се бие като теб и родителите им не можеха да сторят нищо, за да го накарат да спре да ги малтретира. Умните и тъмни очи се обърнаха към Кам. Циганският барон наричаше Кеф бойно куче, каза тя. Но към кучетата се отнасяха по-добре, отколкото към него.
Шури, промърмори Мери Пен навъсено. Не е нужно той да знае. Моят съпруг искаше Кев да умре, продължи тя, но дори ромският барон не би си позволил да го убие открито. Затова оставяше момчето да гладува, караше го да участва в толкова много боеве, без никакви превръзки или мехлеми за раните. Кев не получи нито одеяло, нито сламеник, на който да спи. Ние крадяхме храна и лекарства за него, когато нямаше опасност баронът да ни види. Бедното момче, нямаше кой да го защити. Погледът ти се върна върху Мери Пен, а и не беше лесно да ти се помогне, когато ти само ръмжеше и се зъбеше. Не каза една дума за благодарност, не се усмихна ни веднъж. Мери Пен мълчеше, беше извърнал лице, когато закопча последното копче на жилетката си. Кам си помисли, че е добре, дето ромският барон е мъртъв. Защото изпитваше силно желание да намери проклетия мръсник и да му свети маслото. Не му хареса обаче, че Шури е толкова критична към Мери Пен. Не че Мери Пен беше образец на галантност. Но при положение, че бе израснал в такава жестока среда, бе истинско чудо, че е бил в състояние да живее като нормален човек. Семейство Хатауей бяха направили много, за да спасят живота на Мери Пен. Но бяха спасили също така и душата му. Но защо съпругът ти е изпитвал такава омраза към Мери Пен? Попита тихо Кам. Ромският барон мразеше всичко, свързано с англичаните. Казваше, че ако някой от племето се свърже някога с някой гаджи, ще го убие. Мери Пен я погледна остро. Но аз съм ром. Ти си по-шрам, Кев. Половин гаджо. Тя се усмихна на удивлението му. Изобщо ли не си предполагал? Ами че ти приличаш на гаджо. Този тесен нос, формата на челюстта. Мери Пен поклати глава, не можеше да каже нищо след това разкритие. Мили Боже, прошепна Кам. Майка ти се омъжила за гаджо, Кев, продължи Шури. Татуировката, която носиш, е гербът на неговото семейство. Но баща ти я изоставил, както белите често правят. А след като повярва, че си умрял, ромският барон каза, сега вече остана само един. Само един какво? Успя да прошепне Кам. Брат. Шури отиде до огъня да разбърка тенджерата. Кев е имал по-малък брат. Кам усети, че го залива вълна от чувства. Всичко се беше променило изведнъж. Беше прекарал целия си живот, вярвайки, че е сам самичък на света, а сега се оказваше, че има и друг, който носи неговата кръв. Родният му брат. Той се обърна към Мери Пен, който едва сега започваше да осъзнава какво означава това. Не мислеше, че новината ще зарадва толкова Мери Пен, колкото той се беше зарадвал, но пет пари не даваше. Бабата се грижила известно време за децата, продължи Шури. Но след това започнала да си мисли, че гаджо смогат да дойдат и да ги вземат. Може би дори да ги убият. Затова задържала само едното момче, а Кев бил изпратен в нашето племе на грижите на Войчо Сипов, ромския барон. Сигурна съм, че бабата не е предполагала, че баронът ще го малтретира, иначе не би го направила. Шури погледна Мери Пен. Сигурно си е мислила, че след като баронът е силен човек, ще ти бъде добра защита. Но той мислеше за теб с ненавист, защото си наполовина. Тя спря да си поеме дъх, когато Кам свали сакото и ризата си и показа ръката си. Татуировката изпъкваше с тъмния си индигов релеф върху кожата му. Аз съм неговият брат, каза Кам с леко дрезгав глас. Погледът на Шури се местеше от единия върху другия мъж. Да, виждам, промърмори най-сетне тя. Не е съвсем същата, но е тя. Любопитна усмивка изви устните й. Да влеса Авилай. Господ ви е събрал. Каквото и да си мислеше Мери Пен за това кой или какво ги е събрало, не го сподели. Вместо това попита кратко. Знаеш ли името на баща ни? Шури изглеждаше разочарована. Ромският барон никога не го е споменавал. Съжалявам. Не, ти и без това ни помогна много, обади се Кам. Знаеш ли нещо за това защо гаджос може да са искали да? Мами, долетя момчешки глас отвън. Кородите идват. Дошли са за конете, каза Мери Пен и бързо се изправи. После сложи няколко монети в дланта на Шури. Късмет и бъди здрава, каза той. Кукшти бог, отвърна тя, връщайки му пожеланието. Кам и Мери Пен излязоха бързо от шатрата. Трима кароди се приближаваха. С сплъстени коси, мръсен тен на лицето, зловонни уста и воня, която предхождаше пристигането им, те приличаха повече на животни, отколкото на хора. Няколко любопитни роми наблюдаваха от безопасно разстояние. Беше ясно,
че не може да се разчита на помощ. Е, каза Ками си пое рязко въздух, май ще се окаже интересно. Кородите обичат ножове, каза Мери Пен. Но не знаят как да ги използват. Остави тази работа на мен. Давай тогава, съгласи се Кам. Един от кородите заговори на диалект, който Кам не можеше да разбере. Но той посочи към коня на Кам, Полука, който гледаше неспокойно и местеше крака. По дяволите, промърмори Кам. Мери Пен отвърна на мъжа с няколко също така неразбираеми думи. И точно както бе предрекал, кородите протегнаха ръце зад гърбовете си и извадиха на зъбени ножове. Мери Пен изглеждаше спокоен, но пръстите му се свиха и Кам видя как стойката му се промени в едва доловима готовност за атака. Кородите нападнаха с груби викове, целейки се в средната и долна част на тялото. Но Мери Пен пъргаво се дръпна настрани. С изумителна скорост и с ловкост той стисна ръката на нападателя. Извади го от равновесие, използвайки собствената му инерция. Преди да е минал и миг, Мери Пен бе хвърлил противника си на земята, като изви междувременно ръката му. Очевидното счупване на ръката накара всички, дори Кам да се дръпнат. Кородът виеше в агония. Като измъкна ножа от усъкътената ръка на мъжа, Мери Пен го хвърли на Кам, който инстинктивно протегна ръка и го хвана. Мери Пен изгледа останалите двама короди. Кой е следващият? Попита той студено. Макар думите да бяха произнесени на английски, смисълът им очевидно бе разбран недвусмислено. Те се понесоха без да се обръщат назад, оставяйки ранения си другар да стене и да вие. Браво, фрал, не се сдържа Кам. Тръгваме си, информира го рязко Мери Пен. Преди да са дошли и други. Да отидем в хана, предложи Кам. Имам нужда от едно питие. Мери Пен яхна коня си, без да каже и дума. Като никога двамата с Кам бяха на едно мнение. Звезда, звезда, звезда. Хановете често се описват като отмора за заети мъже, място за безделници и убежище за тъжни и потиснати. Хел и Бакит, намиращ се в едно от известните с лошата си слава лондонски предградия, можеше също така да бъде окачествено и като пристен за престъпниците и пияниците. Беше напълно подходящо за целта на Кам и Кев като място, където двама роми ще бъдат обслужени, без да се пулят срещу тях. Светлата бира беше с добро качество и въпреки че кръчмарите бяха груби, вършеха си добре работата, поддържаха халбите пълни и бършеха пода. Кам и Кев седнаха на малка маса, осветена от стъклено тумбесто шише, сложено в един свещник слой, която се стичаше по червеникавите му страни. Кев изпи половин халба, след което я остави на масата. Рядко пиеше нещо друго, освен вино, и то с мярка, не обичаше да губи контрол, нещо, което пиенето влечеше след себе си. Кам, обаче, пресуши своята чаша. Облегна се назад в стола и огледа Кев с слаба усмивка. Винаги съм се забавлявал от неспособността ти да пиеш, отбеляза той. Един ром с твоя ръст би трябвало да може да пресуши четвърт буре, ако се напъне. А сега, след като се разкри, че си и половин ирландец. Това е непростимо, фрал. Ще трябва да поработиш над пияческите си умения. Не трябва да съобщаваме това на никого, каза му мрачно Кев. За това, че сме братя. Кам изглежда изпита удоволствие от явното трепване на Кев. Не е чак толкова лошо да си половин гаджо, каза той меко и се подсмихна на изражението му. То определено обяснява защо и двамата сме намерили пристен, докато повечето роми избират вечното скиталчество. Ирландското в нас. Нито. Една. Дума, натъртено произнесе Кев. Дори пред семейството. Кам изтрезня малко. Не пазя тайни от съпругата си. Кам като че ли се замисли над това, гледайки през един от тесните прозорци на таверната. Улиците бяха препълнени с амбулантни търговци, колелата на количките им тракаха по паважа. Виковете им се носеха във въздуха, докато се опитваха да заинтригуват клиентите с кутии за бонета, играчки, кибритени клечки, чадъри и метли. От отсрещната страна на улицата прозорецът на един месарски магазин блестеше в пурпурно-червено и бяло с прясно нарязано месо. Мислиш ли, че семейството на баща ни още може да иска да ни убие? Попита Кам. Възможно е. Кам разсеяно потърка рукава си на мястото, където се намираше татуировката му. Съзнаваш ли, че всичко това, татуировките, тайните, разделянето ни един от друг, кръщаването ни с различни имена, нямаше да се случи, ако баща ни беше човек с достоинство? Защото иначе гаджос не биха проклели две деца, които са мелези.
Питам се защо ли е изоставил майка ни. Питам се. 5 пари не давам. Мисля да прегледам отново църковните регистри за раждане. Може би баща ни. Не дай. Остави нещата каквито са. Да остави лъжата. Кам го погледна невярващо. Наистина ли искаш да игнорираш онова, което днес разбрахме? Да игнорираш това, че сме братя? Да. Като клатеше бавно глава, Кам завъртя един от златните пръстени на ръцете си. След днес, братко, те разбирам много по-добре. Начина, по който... Не ме наричай така. Ясно ми е, че след като си израснал като животно в капан не е възможно да изпитваш благи чувства към човешката раса. Съжалявам, че ти си бил лишеният от късмет с изпращането ти при войчуни. Но това не бива да ти пречи да водиш сега пълноценен живот. Да разбереш кой всъщност си. Дори да разбера кой съм, това няма да ми даде онова, което искам. Нищо няма да ми даде. Така че няма смисъл. И какво искаш? Попита Кам меко. Кев стисна здраво устни и погледна Кам. Не можеш дори да се заставиш да го кажеш. Предизвика го той. Когато брат му продължи да мълчи упорито, Кам му подаде оставената на масата халба. Ще я довършиш ли? Не. Кам я надигна и я пресуши на няколко глътки. Знаеш ли, отбеляза той горчиво, много по-лесно е човек да управлява клуб, пълен с пияници, комарджи и какви ли не престъпници, отколкото да си има работа с теб и семейство Хатауей. Той остави халбата и изчака малко, преди да попита тихо, подозираше ли нещо? Мисли ли си, че връзката между нас може да е толкова близка? Не. Аз да, мисля, че дълбоко в себе си съм го чувствал. Винаги съм знаел, че не би трябвало да съм сам. Кев го изгледа мрачно. Това нищо не променя. Не съм ти семейство. Между нас няма връзка. Кръвта все пак е нещо, отвърна предпазливо Кам. И тъй като останалите от рода ми са изчезнали, ти си всичко, което имам, фрал. Само се опитай да се отървеш от мен.